Уважаеми виртуална аудитория, продължаваме с представянето на специалности на Варненски свободен университет. В днешният виртуален прозорец ще видите представяне на специалностите от направление по архитектура. В началото давам думата на доцент Пламен Петров, който ще започне представянето. Заповядайте. Здравейте, уважаеми бъдещи колеги, архитекти и дизайнери. За мен е удоволствие да ви поканя в нашите виртуални отворени прозорци. Позволете ми първо няколко думи за нашия прекрасен университет. Сградата е разположена на такова място, че винаги ще имате гледка от прозорците си към синото море. Имаме разкошни озеленени площи и всички възможни удобства за пълноценно обучение. Специалностите, които предлагаме, са архитектура, дизайн и опазване на културното наследство. В архитектура образованието е степен магистър, редовно, 11 семестъра. Архитектурата е една от професионално регулираните, държавно регулираните професии, които изискват специални методи и много по-задълбочени методи на обучение. Следващата специалност, предлагана от нас, е дизайн, бакалавър степен, редовно и задочно, 8 семестъра, разделена на две специалности, интериорен дизайн и графичен дизайн. Предлагаме също така и магистърска програма, след завършено висше образование като инженер и архитект, по опазване на културното наследство, което е редовно 4 семестра. Предлагам ви тук на вашето внимание един личен план за развитие, евентуални стъпки и времева рамка на вашето развитие. След 5 години и половина обучение имате възможност след 3 годишна практика в съответна архитектурна практика да получите званието архитект в България. Специалност архитектура, образователна квалификационна степен магистър, получавате професионална квалификация като архитект. Форма и продължителност на обучението е редовна 11 семестъра. И сега позволете ми да дам думата на господин Драгоев, който може да ви обясни детайли относно кандидатстването за тази специалност. Заповядайте, господин. Здравейте и от мен, уважаеми колеги. Преди да се включите в тази интересна специалност на архитекта, естествено трябва да положите началото, а именно да кандидатствате в нашия университет. Добрата новина днес е, че това можете да направите изцяло онлайн. Естествено през сайта на Варненския свободен университет. Вие вероятно вече виждате на екран сайта на университета, а именно частта му за кандидатствански прием, кликвайки на бутона прием. Два са компонентите, които трябва да направите. Първият е да кандидатствате. Днес това се случва онлайн, изцяло бързо, удобно за вас, кандидат студентите. Кликвайки на бутона за бързо кандидатстване, ви се отваря кратка форма, в която следва да попълните своите имена, контакти, имейл и телефон, да посочите специалността, за която сте избрали да кандидатствате, в случая архитектура, редовно обучение като форма, да се съгласите да обработваме вашите данни и да натиснете бутона кандидатстване. След това нашите консултанти ще се свържат с вас, за да уточните всички детайли по документи и начини на кандидатстване. Втория компонент, по който трябва да работите, това са задължителните, изискуеми от държавата кандидатстудентски изпити. За специалността архитектура, държавата е предвидила задължително полагане на 4 кандидатстудентски изпита. На първо място това е изпита по математика. След това има и 3 изпита по рисуване. Вероятно вече знаете, че в условията на извънредно положение ние виртуализирахме по-голямата част от изискванията за нашите кандидат студенти. Затова и в днешния ден ние можем с удоволствие да ви представим нашите онлайн изпити за специалност архитектура. Нека да се върнем на изпита по математика. Кликвайки на този бутон, се отваря специализирана платформа, на която вие трябва да влезете, да прочетете всички условия за правенето на този изпит, да се регистрирате. Ще ви се отвори тест, който в удобно време вие трябва да се справите с него и хубавото е, че ще получите резултата от оценката и от теста веднага в реално време. А иначе, изпитите по рисуване също са достъпни в онлайн среда. На вашето внимание представям специализирана платформа за тези три кандидатстудентски изпита. Какво е необходимо? Първо,
да се запознаете с условията, които трябва да изпълните, да заплатите съответно таксите за полагането на тези изпити, да се регистрирате в кратката форма, която е на същия сайт, и когато получите своята задача за всеки един от изпитите, ще получите и определено време да изпълните задачата. След като сте готови с изпълнението на задачите, правите снимка на всеки един от проектите, влизате в своя профил в специализираната система и качвате всяка една от разработките заедно с копия от платежното нареждане за участие в тези кандидатстудентски изпити. При формирането на бала за кандидатите за специалност архитектура, освен оценките от 4-те кандидатстудентски изпита, се взима и оценката по математика от обучението ви в гимназиалния етап до момента. Така че към момента това са изискванията. Всички въпроси, които могат да възникнат, вие можете да задавате на телефоните за кандидатстудентска информация, на имейлите и днес вече и на онлайн помощника, който в съвсем реално време нашите консултанти ще ви напътстват и ще ви дадат указания какво следва да направите. Аз ви благодаря. Архитект Петров, заповядайте. Благодаря ви, господин Драгоев, и в подкрепа на вашите думи, ето примери на студентски, на кандидат-студентски проекти, с които ваши колеги вече успешно са влезли в нашия университет. Триизмерни графични представения на обеми, конуси, кубове и прочие. Друга интересна задача е цветната задача, в която се изисква познаване както на композиционни похвати, така и разбиране относно цветовете, цветовото композиция и съчетаване на цветове. Друг такъв успешен пример. Отново триизмерни презентации, графични на ваши колеги. Притежаваме собствено студио за моделиране и дизайн, в който колегите се учат да рисуват от модели, работят с много интересни материали като глина, виждате примери за изработване на много интересни малки пластики. Също така притежаваме необходимите уреди и помещения, в които студентите могат да изработват подобни триизмерни фигури, за които получават специални инструкции от съответните си преподаватели. Ето и не само работим, и нашите произведения биват оценявани от преподавателите ни, но също така се организират изложби в фоето на университета, което виждате тук, с много интересни проекти, които се представят световни сгради или проекти, измислени от самите студенти. Подобни изложби се извършват и в други места, обществени в град Варна. Важен момент от обучението на архитектите е запознаването с практика на място. В този случай вашите колеги се запознават с измерване на различни архитектурни модели и елементи в двора на археологическия музей в град Варна. Това са много важни качества, които ще ви помагат във вашата бъдеща професионална кариера. Естествено, обучението на архитектите е дълъг и сложен процес. Започваме с основните базови принципи на устройството на градовете, от по-голямото към по-малкото. Естествено, в този вид обучение необходимост и високо ценение са изработването на детайлни макети, които изработвате на място под ръководството на вашите преподаватели. Студентите имат възможност да се изучават проектирането на жилищни сгради, една студентски проект на многофамилна жилищна сграда, както виждате, с съвременни, модерни решения. Също така студентите разработват и проекти в промишлени сгради, индустриални сгради. Виждаме един интересен проект за летище, в който може вашата фантазия да бъде изцяло поставена в изявяване на вашите качества и способности. Още един студентски проект на спортна зала. Всички тези проекти, за да бъдат направени, са необходими съответните електронни инструменти. Ние ви обучаваме в използването на такива основни софтуерни продукти, като AutoCAD, Graphisoft, Revit, Rhino for Architecture и много други. Ето е част от една лекция, в която студентите биват обучавани на триизмерно проектиране, всеки със своя лаптоп и следват инструкциите на своите лектори. Наши основни сътрудници и помощници в обучаването на бъдещите архитекти съвсем естествено са Камарата на архитектите в България и Съюза на архитектите. Заедно
не само правим съвместни обучителни проекти, използваме техните помещения за изложби, които са посещавани от варненското гражданство. Други наши спонсори и сътрудници, естествено, са Община Варна, с която имаме много дълги и специални отношения от години, Регионален исторически музей Варна, комплекса Двореца в Балчик. Също така работим и с многобройни компании, които произвеждат различни строителни материали, и те също така спомагат с обучението на студентите с конкретни строителни техники под ръководството на техни майстори. Интересен момент от нашето развитие като университет и студенти по архитектура беше привличането на професор Ян Гел, световният датски урбанист. Имахме честа да преведем и издадем в България на български език неговата последна успешна книга «Как да изследваме градския живот» на български език. Виждате част от неговата лекция. Получена е също награда Варна 2018 година от професор Атанас Ковачев за постижение в архитектурните проекти. Също така, нашите дипломни проекти, нашите проекти, казахме, са не само за оценка, но и се излагат в съответните фоета. Виждате една много интересна изложба на дипломни проекти по архитектура 2012-2015 година. Акцентът е върху утилизация на стари сгради, съществуващите сгради, връчване на награди. Участваме в международни най-различни конкурси, онлайн или с присъствие с табла, в този случай 14-то световно триенале на архитектурата, проведено в София през 2015 година, с наши студентски проекти, други студентски проекти, също така наши. Имаме честа да имаме студенти, които са печелили първи места. Димитър Ангелов, който е победител в този студентски онлайн конкурс. Виждате го с неговата диплома. Професор Гел при последното си идване за представяне на своята книга се запозна и с един наш много успешен студент, Кристиян Иванов, който е автор на този проект за карта за незрящите за градската градина в близо до градското казино. Изключително интересен проект, който е негова концепция от начало до край и негово изпълнение, с което ние много се гордеем, и той получи награда на кмета на град Варна. Естествено, вашето обучение приключва с една много сериозна, задълбочена дипломна работа, която се състои в многобройни табла, изясняващи вашата концепция за избрана от вас насока жилищна сграда, многофамилна жилищна сграда или индустриални или обществени сгради. Естествено, има не само тежки часове учение и чертане, но настава денят, в който вие получавате своите дипломи. Винаги има радостни усмивки по този повод. Виждате разкошния парк на нашия университет зад студентите. Друга специалност, споменах, която предлагаме в нашия университет, това е специалност дизайн. Има две направления – интериорен дизайн и графичен дизайн. Образователната степен е бакалавър, професионална квалификация получавате като интериорен дизайнер или графичен дизайнер, съответно. Форма и продължителност на обучението – редовна 8 семестъра. И отново давам думата на господин Драгоев с някои детайли относно кандидатстването в тези специалности. Заповядайте, господин Драгоев. Благодаря ви и здравейте отново. Вече познавате нашия специализиран сайт за кандидат-студенти, а именно ksp.vfo.bg. Процедурата по кандидатстване и в двете специализации на специалността дизайн във Варненския свободен университет е една и съща. Компонентите са също както при архитектура. Бързо кандидатстване чрез нашата онлайн форма, посочвайки съответно дизайн, съответния профил, който сте избрали, и формата на обучение, след което натискате бутона кандидатствай и нашите консултанти ще се свържат с вас. А иначе, кандидатстудентските изпити за специалност дизайн са оформени в варианта на портфолио. Тоест, какво трябва да направите вие, кандидатстудентите? Вие трябва да подберете своите работи, по които вече имате постижение. Те могат да са графични, живописни, пластични, рекламни или други такива, които смятате, че могат да покажат вашия талант в областта на дизайна и на интериорното или на графичното изкуство. И добрата новина, и този изпит е достъпен в онлайн среда.
отново в частта онлайн изпити. Виждате, че тук има специализирана платформа за изпита по специалност, за специалност дизайн. Отчитаме условията, получаваме своята задача, след което правим своята регистрация на тази платформа, подготвяме и изпълняваме заданията и указанията, на които са вписани в задачата. Съответно, когато сме готови, заедно с платежното нареждане за участие в този конкурс, влизаме в своя профил и прикачаме съответно работите, които сте избрали да покажете пред жури. Различното е, че при този изпит оценката не е в реално време. Те се разглеждат от комисия, от жури и след това получавате своите изпитни оценки, които се публикуват в частта резултати и класиране. Трябва единствено да впишете своето ЕГН. Аз ви благодаря. При всички останали въпроси не забравяйте да ползвате телефоните за кандидат-студентска информация, имейлите и, разбира се, онлайн помощник към университета, на който нашите консултанти са готови да ви отговорят в детайли за всяка една стъпка, която вие трябва да направите, за да станете студенти. Кандидатствайте сега всичко през нашия уебсайт онлайн. Благодаря ви. Благодаря, господин Драгоев. Продължаваме с нашата презентация. И ето ваши колеги, които се обучават в специалността интериорен дизайн или графичен дизайн, правят много интересни креативни проекти. Това са хора с силно артистични наклонности. Вижда се от работата им. Също така имаме, те имат и ценната възможност да работят заедно с фирми, които са производители на различни видове мазилки и бои, които се използват в интериорния дизайн. И тук получават наистина възможност да пробват различни видове полагане на мазилки, интересни ефекти, които ще им са много полезни в тяхната бъдеща работа като интериорни дизайнери. Изключително интересна е работата на графичните дизайнери, както се вижда от техните постери. Хора с много креативна енергия, много добри графични качества, които се получават обучение за това от нашите много опитни преподаватели. Един от любимите им проекти всъщност е изработването на постери за театрални или филмови представления, които са много-много оригинални, бих казал на световно ниво. Те също приключват своето обучение с диплома защита пред жури. Виждате плакатите, които е приготвила тази дама. Не трябва да пропускаме и програмата Erasmus. Нашите студенти, нашето университет е част от голямата европейска верига за Erasmus обучение. И вие като наш студент ще имате възможност един или два пъти в своето обучение да прекарате минимум един семестър в избрана от вас университет и държава, в който ще се запознаете с местната култура и традиции, ще усъвършенствате свой език и ще направите нови приятели. Същото важи и за чуждестранните студенти. Имаме много от тях, които идват и се учат в нашия университет, което отново е отличен повод студентите в Варненски свободен университет да имат досег с студенти от Испания, Франция, Италия и други държави на Европейския съюз. По същия начин работи системата и за преподаватели. Наши преподаватели изнасят лекции в Европейски университет и по този начин и продължава приемаме и техни преподаватели като наши гост-лектори. Всичко това разширява хоризонта на нашите студенти и добавя една много интересен ъгъл към тяхното обучение. Една много интересна и значителна магистърска квалификация, която бих искал да споделя с вас, това е опазване на културното наследство. Знаете колко много се говори в България за опазване на паметници на културата и колко сравнително малко се прави. Имате шанс в нашия университет да се запишете за такава образователно-квалификационна степен магистър, опазване на културното наследство. Можете да бъдете архитекти и инженери по опазване на културното наследство. Формата на обучение е редовна, 4 семестра, получавате специален сертификат, който ви дава право да работите по тези обекти. Това е една магистърска програма с изключително сериозно бъдеще в България. Програмата в тази магистърска програма, обучението естествено не е само и най-вече не е обучение като в формата на лекции. Обикалят се много обекти, както виждате, магистри, обучаващи се в различни ситуации, сгради, които трябва да бъдат реставрирани.
лектори представят различни проблеми на нашето антично наследство, получавате знания директно от най-добрите специалисти в тази сфера, знания, които ще ви бъдат много полезни в вашата бъдеща професионална кариера. Студентите, магистрите отново имат възможност да работят с строителни материали, които са специфични за опазване на културното наследство. Това са възстановяване на древни мазилки, начини на полагането ми и така нататък, които отново под ръководство на специалисти от практиката имат възможност да ги изпробват сами, за да знаят как биха могли да ги прилагат в бъдеще. Една нова специалност, която предлагаме, това е магистърска програма, която тепърва влиза в действие, дигитална архитектура, дизайн и производство. Както показва името е, това е програма от бъдещето. Изучават се дигитални методи на триизмерно проектиране и произвеждане на детайли, триизмерни детайли. Това, което виждате на снимките, са проекти, направени от наши студенти с използване на триизмерно проектиращи системи. Още един такъв проект. Има една пейка, която беше в центъра наблизо до входа на морската градина. Както виждате, колеги, имаме бъдеще наши колеги, предлагаме огромен набор от най-различни специалности и направления, които биха били интерес за всеки един, който желая да овладее сложната и изключително възнаграждаваща професия на архитект или дизайнер. Очакваме. Благодаря за вниманието.